Здравейте на всички зрители на Афака ТВ. Днес поради непредвидени обстоятелства гръмна някакъв гръм до студиото, където излъчваме Афака ТВ, и целият интернет в района спря. Привет на всички, много се радвам да ви видя. Днешното предаване ще бъде главно фокусирано върху StarCraft. След мен в 8 часа Ghost Raccoon ще поеме стрима от тях, където ще ви предаде League of Legends. Така набързо, точно преди секунди влезнах в къщи и тук се опитвам да настроя нещо. Мисля да ви пусна едно от ключетата на страшните игри, които играя. Между другото, така, днеска предаването ще бъде по-кежуал, ще наблюдавам много какво пишете в чата, ще следя внимателно. Ще си пообщува малко с вас, така да се каже. Мерси. Този графит е много стар. Още повече от преди 10 години. Често казвам, не съм сигурен, аз не съм направил още нещата, не съм готов, за да ви пусна това клипче от страшните игри, които играя. Чакайте да видим как да го направим. Още веднъж се извиняваме за това, че предаването ни няма да може да се излучи от официалното студио. Но, за съжаление, както казах, удари гръм там някъде наоколо и всичко спря интернета. Така, ще импровизираме. Какво да правим? Ще ви се сменят малко картините тук. Сега ще добавим нова сцена. Така, сега няма да ви виждате, но само ще ме чувате, за да мога да ви пусна. За да мога да ви пусна игричката, която читкам. Казва се Penumbra Black Flag. Спирам звука, ще си пусна чата тук на другия екран, за да мога да гледам това, което пишете, и ще наблюдавам. Така че това ще бъде Penumbra Black Plug, първата серия, и после ще говорим още за това. Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли в новата дълга страшна игричка, с която ще се захвана, която идва в лицето на Penumbra Black Plague. Една от трите серии Penumbra, които има излезнали до момента, това е втората. Реално 2008 година, доколкото знам, излиза. Също така тя е направена от хората, които са направили Амнезия. Така че предполагам, че бъде доста интересна. Нямам представа колко време ще ни отнеме да я приключиме, но предполагам, че има едно 10 епизода. Примерно Амнезията ни отне 12 епизода, за да я приключиме. Доколкото знам, има доста пъзели, което малко ме притеснява, защото кухата ми глава не винаги стопля достатъчно бързо какво се случва. Но да видим за какво става въпрос. Without this knowledge, without this foundation, you could not have the will to do what I must now ask of you. I followed my father to the Greenland Wastes to uncover his secrets. You had to know how far I was willing to go. I found a disused mining shaft and took shelter from the storm. You had to know how desperate I was. I was plagued by doubts, fears, and mysteries, and aided by a madman, Red. You had to know how lonely I was. I incinerated my best friend. Red told me he wanted to die. You had to know how guilty I felt.
I ventured boldly onwards and was struck down by my own heroics. You had to know how stupid I was. All of these things, so human, so perfect, and yet still I fail to do what I must now ask of you. Интересно начало започва. Това пич се вкарва в големи филми. Защото от началото чух някакви звуци, много типични за амнезия. Така че, определено, това е от хората са създали амнезия. Тук, както винаги, започва в някакво супер разбито и зловещо местеце. Имаме радиаторче. Това какво значи? А, надясно повече. Няма да ви лъжа, може би преди година, година и половина съм гледал... няма да се стопнем тук. Това първо определено няма да ни помогне да се стопнем. Та... Вижте звуци, бе. Искам да ви кажа, че може би преди година съм гледал walkthrough на... Penumbra Black Plague на може би първите 10 на минути. Често казвам, почти не си спомням какво си. Нека го нарязват. Често казвам, изобщо не си спомням за какво става въпрос. Но може би ще се подсети с нещо. Какво става? Вратите да проверя дали мога да се отварят. О! Какво е това? Как ни е инвентара? Топ! Много букива. Трябва да се измъкнем от тук. Това е очевидно. Добре. Да видим какво става тук. Трябва да... Всяко едно нещо ми казва, че трябва да се махнем от тук. Добре, обаче вратата е изключена. Какво е това? Още не съм свикнал много с контролите. Много секси така. Такова е. Такова е нещо. Добре, тази врата не мога да излезна от нея. Какво става? Не мога да... Отворим, а трябва по някакъв начин да развъртим тия. С какво мога да ги развъртим? Да, добре. Еми факт е, че гледах... гледал съм, да, преди 100 години някакво walkthrough. Това тук се натиска и се прави това по-тънко. Но често казвам, нямаше сета, ако не бях пробвал и това чудо не го беше изписал. А тук между другото... Дали няма нещо? Няма нищо. Ето, че това е правилният начин. Определено ми харесват вентилацията още от първия момент. Някакъв лоудинг, който малко ме стресна. Няма да ви превежа, но може да прочитате. Все пак да следим до някъде историята. Честно казвам, аз не съм фен на да чета на... Какво става тук? Какво е това? Някакъв... Са го закачили? Има някакви секси неща по него. Остана тук, нещо се телепортира. О, усещам, че филмите започват. Минали са 6 минути и вече...
Не, че стават някакви неща. А между другото, играта за 2008 година, не знам как ми се струва, мен изглежда доста добре. Какво е спасението? Че се пак някакъв... Какво става тук са? Аз съм още клик. Някой е блокирал нарочно тук, а? Да не мога да ги... Или няма как да стане. Виждате, че всичко е адски общо с амнезия. Много общо, много приличат игрите. Много ми хареса играта за 2008. Какво е филм ставаш? Хубаво е, давай да пиеме. Що не искам, що? А, но фри! Солечка. Нещо хубаво. Трябва много вината да се гледа. Какви сте работи? Тери. Такова като свети. Трябва сега какво правя тук? Мога ли някакво? Да, добре, разбрах, че някой нарушва е блок на всичко. Продължаваме натам. Някой шепне. Какво пишва? Watch your steps. Нещо не ми харесва схемата. Някой шепне. Пак ли някой нарочно е блокирал? Всичко е нарочно. Добре, какво става тук? Тук да не мога да мине, не. И нещо не само трябва да мине. Тук пише Watch your steps. Фасада се разбие. Доста логична е тази игра, трябва определено да се мисли. Споделих ви, че съм гледал едно walkthrough, горе-долу съм наясно какво трябва да стане в началото. Показвам ви тук нататък, не знам какво става тук. Трябва да си построим нещо тук, за да мине, тъй като няма друг път. Та, за напред не знам как ще се оправя, но разбира се, вие ще помагате, ще гледаме ако трябва. Ще отваряме нещо в интернет да си помагаме. Надявам се да не се налага наистина. Все пак. Няма да ви губя времето. Няма много да... Ще се старая да не забивам много на конкретни пъзели. Ако е странен контрол тук. Чудовищата вече ми дават предвид. Какво става така? Трябва внимателно да гледаме, защото забелязах, че има някакви схеми. Навсякъде скрити, тук тази врата не мога да ми даде. Какви сте работи тук? Това ние да ми клекнали. Какво е това? Кетчуп. Такова няма нищо. Това контролира духалката там. Е това. И най-вероятно трябва нещо да направим. Какво мога да направим? Батери, нещо. Защо не мога да използвам тези батери? Не, не, не.
Цакахме ли се, бе? Изразходвахме си тъшака. Тъпко. Да не да ни се налага, аз съм това какво мога да правя. Но с това пада температурата и само да мине. Надявам се, че това няма да ни потрябва в последствие. Защото го пребах. Какво става тук? Chef Carlito is waiting for you in the mess hall with insert today's specials here. A happy worker is an efficient worker, and only efficient workers will be fed. Какво? Що за извъртени неща? Някакви неща, това са някакви симптоми тук. Когато искаме да накараме пациента да си легне, той отказва, получава се някакъв обрив на врата, после още неща, някакви дежавута. Тук явно става въпрос за някакви инфекции. Трябва да се махаме от тук. Какво е това? Той жив ли е? Някой каза help me. Добре, разбрах, че това мога да съм аз. Какво е, какъв филм е с това? О, трябва нещо да... Май не мога да скочи, не е достатъчно висок. Напротив, даже тук има някакви тръби, които е вечно. А тук може ли? Пробваме ли? Не ми се струва. Чакайте. Добрите стари барели ще свършат работа. Караха къла. Кой блъска, бе? Устройството е свързано с вратата, по някакъв начин го е заключило. Има някаква игла. Има дупка, колкото игла в средата. Трябва някаква кръв да вкараме тук. Трябва да вземем от този хуй кръв най-вероятно. И да я вкараме там, за да мога да мине. Какво става сам? Някой заблъска от там определено, обаче аз доста се филмирам. Тук май няма нищо. А, не. Тук има врата. Това ми хареса, че мога да мърдам всичко. Много добре започва играта. Още от началото някакви интересни неща, някакви симптоми на някакви вируси, някакъв доста филмиращ такъв център за някакви изследвания, най-вероятно предполагам. Какво се случва? Вентилацията бачка, обаче смърди на разлагаща се. Шипоркаме ли? А, той е някакъв медицински, няма нещо ще правим с... Какво е това? Това между другото... са от тези неща същите като в Амнезия, ако сте гледали моите серии. Там ги има подобни, само че са малко по-ефектно направени. О, касетка. Още едно такова. Този път няма да го използваме. Да не го пребея. Я да видим какво мога да правим с касетката. Нищо. Какво става в този стол? Матери. Тук пак радиатори. О, ние имаме касетка обаче. My name, Elof Carpenter. Rank, elevated. Status,
Code C, imprisoned. Observing the Turngat movement, I predict that it will be my cell they visit next. To my knowledge, I am the last remaining member of the Elevated at this facility, and so it falls upon me to ensure that Xeno protocol is not compromised. For that reason, I record here the only way I have discovered to neutralize the vital threat. The species... За момент си помислиш, че тука нещо идва. Но то пич явно, който записва там. Явно се случи нещо неприятно. Аз почвам да се притеснявам, често казвам, защото явно скоро ще се видим с някакъв звяр. Заключваме тук. Има нещо със сигурност, което мога да използваме тук. Нещо не мога да... Няма да мога да го отворим с голи ръце. Какво значи? Това значи, че трябва да го отворим по някакъв начин. Този път няма да използваме това. Само батерии. Или количка. Батериите, така, те май не могат да се използват в инвентара, да, да го залеме с пиене, с алкохол. То община се е базик с мене. Трябва да викам после да мисля правилно. Мисля... Какво? Нещо почна да ме трогва това главния гора. Добре, какво мога да го направим? Ой, имаме и тичане. Нещо да вземем да отшибнем. Перфектно. Какво става сега тук? Нещо не мога да правим, бе. Какво стана? Лампите изгаснаха и някакъв... Тато, това ни е подсказвало. Да, трябва да цикла тук да ни подскаже. Да. Добре. Я да има също. Нещо не ми харесва. Напрежението се качи и явно всеки момент ще стане някакъв филм. Има някакви кървави следи по земята. Тук вече е отворено. Доста напрегнато стана. Между другото, аудиото е на 320 килобита, така че би трябвало да чувате всички звуци, които чувам аз, защото ми прави впечатление на някои от клиповете, които... Я да затворим тази. Прави впечатление на клиповете, на някои от клиповете, които записвам, че аз чувам някои неща, които съм ги има в видеото, а после като ги кача в YouTube, тези звуци ги няма. Затова пробвам така да експериментирам, повишиме качеството на звука. Няма нищо тук. Майде това колко зловещо се плъзна. Тук пак някакви радиатори. Не видно тук какво става. О, има спринцовка. Тази спринцовка... Какво? Не, трябва да се скрия. Махаме това. Нещо. Мили, какво е това? Случай не ни видя. Трябва да изчакам да се разкара. Филма в пенумбра Black Plague започва, ото се връща. Не трябва да го гледам, пича се филмира. Типично за амнезия. Добре, това защо да се маха? Май се маха. Не. Добре, тук явно трябва нещо да направим. Имаме спринцовка. Не вярвам, че мога да убиеме чудовището. Така че може би по-скоро трябва да му избягаме.
Отдръпвам се и нека да започне кросът. Къде си, изроде? Ето го. Гадай, мен сам ли трябва да отидем? Не. Ебавай се, копелеце! Тук нямаше нищо. О, тук не... Тук не сме били. Трябва да се върнем, как да го направим? Добре, тук ако дойдем... И тук ли ще дойдем? А как ще минеш сега през тия, а? Хубаво. Май тук няма да мога да бъде. Да пробваме тук да действаме, мисля аз. Значи трябва да вземем кръв. Аз съм супер тъп. Добре, че има някакъв аутосейв. Чакайте ми задърпаме тия малко насам, па така. Трябва да му вземем на тоя кръв, предполагам. Да си ли така? Трябва да го изчистиме. Имаме алкохол. Така. И сега отиваме да го сложим. Ей така. Нищо не става. Явно трябва да отидем в една втората стая. Явно там има нещо. Я да пробваме пак тук. Така, добре. Пълнихме с кръв. Сега го изчистваме. А то трябва първо... О, аз съм много тъп. Той трябва първо да го изчистим и след това да го напълним. А аз съм го правил обратното. И... Може да продължим вече. Може би трябваше да се върнем в една стая. Както и да е, това ще бъде всичко от първи епизод. Надявам се, че сте се забавлявали. За мен беше много интересно. Те първо започваме с Penumbra Black Plague. Още утре ще дойде следващия епизод. Така че ако ви е харесало клипчето, цъкнете лайк. Пак казвам, надявам се, че сте се забавлявали. Това е всичко от мен. Здравейте отново с прякото студио от моят апартамент. Поради технически проблеми, Africa TV днес ще се излучва StarCraft игрите от нас, а пък Ghost Raccoon ще предава League of Legends среща от 8 часа. Влизам аз бързо в StarCraft, тъй като малко избързахме с това клипчето, влезе малко напред във времето. Между другото, сега ще ви дам линк, може да събскрайбнете моя YouTube канал, където може да видите много други такива клипчета. Това, днес го започнах реално Penumbra Black Plague, в смисъл с нощта записах клипа, днес го качих. Утре ще... ще ми забива StarCraft обаче. Добре, така. Утре ще бъде втори епизод. Така че ако ви е харесало, това има много други още. Може да ги видите в YouTube канала ми.